Healthy Weekend продължава с рубриката Здравословна закуска. При мен е Анна Стойкова, която е автор на онлайн книги, вече на физическа книга и дори на приложение Вегана. Тя ще ни разкаже най-важното и интересното, а и ще приготвим нещо вкусно. Здравей, радвам се, че си тук. Здравей, Инес, много благодаря за поканата. За мен е истинско удоволствие и нямам търпение да направим тази вкусна здравословна закуска заедно с теб днес. Много ти благодаря, че се съгласи. Преди да започнем да приготвяме, да те попитам как се чувстваш в кухнята. Добре ли съм подредила? Уау, невероятно е. Аз направо се чувствам много добре, особено с това зеленичкото от всякъде. Все едно сме в природата. Нямам търпение просто да се развихрим. И аз нямам търпение. Да кажем на зрителите какво ще приготвим. Днес ще приготвим една много любима моя закуска, която се води пренощово овесена каша. И защо ми е любима? Не само защото може да се направи да е като десерт и въобще няма вкус на здравословна, а е здравословна, а и защото може сутринта като станеш просто да я вземеш от хладилника и да тръгнеш за работа или да я хапнеш за 5 минутки и никакво време да не губиш. Това ми е най-любимото, честно казано. Да, да започваме. Първата стъпка, нашия вкус днес, който ще постигнем, е на Сникърс. Този така известен десерт, който не е здравословен, за съжаление. Но ние сега ще направим нещо отлично с продуктите, които сме подготвили. Първо ще намачкаме. Мога да ти съдействам? Започваме, ако искаш, пусни да мачкаш и ти от другия край, да стане по-бързичко. Да. Това е банан, който е хубаво да е малко по-добре озрял. Първо, защото е по-сладък и след това ние ще направим с него един чудесен карамелен слой, който ще направим така, ако искаш продължи да мачкаш. Разбира се. А аз през това време ще започна да смесвам съставките. Значи първо ще ни трябват около 50 грама или половин чаша овесени ядки, които ще смесим с чия семена и растително мляко. Чия семена около супена лъжичка. Добавям към овесените ядки. Също така можем да добавим малко агаве или кленов сироп. Може и мед, ако не ви притеснява, тъй като аз не консумирам мед, но ако вие консумирате, може и с мед. С сладостта на банана ще стане прекрасно. Точно истински така. Сникърс. Точно така. Значи това е първия ни слой и аз сега ще взема от теб малко банан за допълнително сладост. Разбира се, аз съм готова. Чудесно. Сега, от половината банан, все едно ние го мачкаме на едно място, но вземаме половината от намачканото. Добавяме го към нашите овесени ядки, към нашия микс, който е основата на нашата овесена каша Сникърс. Това е най-любимата ми комбинация, признавам си. Обожавам я тази пренощово овесена каша, но пък може да се правят какви ли не вкусове с нея. Винаги може да импровизираме и да променяме закуската, разбира се, без да и отнемаме свойствата, които са ни необходими. Абсолютно. И хубавото е, че аз нося завършения вариант на десерта, ще го покажем накрая, защото, нали, както казахме, това е пренощово овесена каша. Съответно, за да добие този съвършен, красив вид на края, тези овесени ядки трябва да постоят поне 30 минути, за да се накиснат, чията да набъбне. Но ние сега показваме как се прави и после то става ясно, нали? Даваме насок. Абсолютно. Нека докато правим всички процеси да си поговорим малко за нещата, които ти правиш, нещата, които създаваш и начина на живот, който водиш. Как тръгна по стъпките на здравословното хранене? Въобще разкажи ми най-важното и най-интересното. Ами, аз се запалих по здравословното хранене още когато напуснах дома си. Всъщност, аз съм родом от Бургас, заминах да уча в София и там се наложи да започна да си готвя сама. И съответно вече тогава започнах да експериментирам с най-различни рецепти и се запалих по готвенето като цяло. Впоследствие обаче вече с така напредването на годините реших, че трябва да помисля по-сериозно за здравето си и вярвам силно, че здравето ни зависи изключително много от храната. Тоест аз, освен че започнах да се храня здравословно, впоследствие изключих и месото, и животинските продукти и в момента се храня изцяло на растителна основа и се чувствам прекрасно. А в началото прехода труден ли беше от веган към как въобще организма се адаптира?
Ами, за мен не беше трудно, Инес, защото аз по принцип не съм била никога чак такъв фен на месото, да кажа. Или, да, сирената доста ги обичах, но за мен не беше трудно, защото никога не ми се е хапвал чак толкова много. Само ще те прекъсна, защото виждам, че искаш да сложим банана във втория слой. Но, аз ли или ти? Сега ще ти разкажа. Добавяме към карамеления ни слой въстъчено масло и мака. Маката, освен че е супер храна, тя дава изключително приятен карамелен вкус на този слой. Ние така ще постигнем всъщност този карамелен вкус. Също може да се добави щипка сол и канела за допълнително сладост и допълнително карамелен вкус. Добавям въстъчено масло към нашия карамелен слой. Сега разбърквам. И сега можеш да разбъркаш, да. Аз съм малко нетърпелива. Но това е много така изкушаващо, как да му устои човек. Абсолютно. Едва се издържам вече. Да, фактически аз нямам търпение да видим крайния резултат и да го опитаме. Нашите овесени ядки аз вече ги сипах в чашката, в която ще сервираме. След това следва да добавим и карамеления слой и накрая ще залеем с разтопен черен шоколад и малко фъстъчки отгоре и сме готови. Изключително бързо. Лесно, бързо, вкусно и изключително здравословно. Аз ще ти помогна, защото тук трябва банана да бъде хомогенно. Иска да се, да, трябва да се хомогенизира. Ние няма да му мисля, се дадем. Мисля, че двете се справяме по-добре като екип. И усещаш ли аромата? Усещам го и нямам търпение вече да опитаме. Ами те основните вкусове всъщност, нали, на Сникърса са фъстъци, карамел и шоколад. И ние точно това постигаме в момента. Но в здравословен вариант. Но в здравословен вариант. И сега аз ето така ще започна да слагам от слоя отгоре, но тъй като е малко по-тежичък, може да потъне в момента, защото ядките още не са се напоили достатъчно. Така че препоръчвам, когато правите тази закуска десерт, да изчакате ядките да набъбнат и след това да сглобите слойчетата. Но ето така и то така ще стане. Бъде вкусно, сигурна съм. О, много ще е вкусно. Нямам търпение да опиташ, наистина. Хоп. А освен, че живееш здравословно, за да бъде и духът ти така жив и да излъчваш толкова енергия, ти доста пътуваш. Може да кажеш нещо за своите пътувания и как се храниш, отивайки на толкова интересни места. Пробваш ли неща, които не са толкова здравословни или не си позволяваш? Ами, сега ще ти отговоря. Значи, аз обожавам да пътувам. Мен наистина това ме зарежда страшно много. Освен, че ми носи вдъхновение, си почивам докато пътувам. Въобще връщам се нов човек, както каза ти, нова енергия. Всичко ми е перфектно след това. Готова съм за нови експерименти в кухнята. Въобще на макс. Зареждаш се. Зареждам се. Храната, която хапвам докато пътувам, зависи от локацията. Например, последното ми пътуване беше в Париж, сега за Коледа. Може ми ме изненада много приятно с Коледа в Париж. Винаги е добра идея. Вау! Аз такова разнообразие от веган ресторанти, които предлагат здравословна растителна храна, не бях виждала. Наистина. Вдъхновяващо. Уникално беше. Наистина препоръчвам на всеки. Например, когато съм пътувала в Тунис, да кажем, там може да хапваш основно хумус и фалафели, нали? То това е. Но пак е здравословно. Сега заливаме вече нашата закуска с последния слой, който е разтопен черен шоколад с малко кокосово масло, за да не стои прекалено твърд. И буквално слагам няколко фъстъчета отгоре и нашата закуска десерт. Е готова! Ето. За финал на нашия разговор и преди да изчакаме да стегне закуската и нашите зрители да чуят необходимите продукти, кажи ми какво ти предстои от тук нататък. Имаш ли планове, които да случиш в реалност? Винаги имам страшно много планове, идеи и желания. Най-интересното така, което предстои, е един ретрит в Бали, който ще осъществя с моя много близка приятелка. Ще бъде гурме ретрит. Ще хапваме здравословна растителна храна, ще готвим заедно, ще обикаляме по най-прекрасните местенца в Бали, водопади, природа. Ще бъдем на уникално място, така че много се вълнувам. Това е за ноември. А иначе преди това пак ще отида съвсем скоро. Прекрасно, за да опипам почвата. Заповядай. Много ти благодаря. Официално приемам, ако това беше покана.
Заповядай, наистина много ще се радвам. Аз съм била там вече 2 пъти, това ще ми бъде 3-ти път, така че мога да те разведа. За щастие. Да? О, ще се възползвам 100%. Ние ще изчакаме този така вкусен и здравословен десерт да стегне, а вие чуйте необходимите продукти и след това ще пробваме готовият продукт. Нямам търпение. Приготвяме сникърс пренощувала овесена каша. Необходими продукти за овесената каша. 40 грама овесени ядки. 10 грама чия семена. Щипка сол. 50 грама намачкан банан. 1 чайна лъжица мака. 1 четвърт чайна лъжица ванилия. 1 супена лъжица агаве. 120 грама бадемово мляко. Необходими продукти за карамела. 50 грама намачкан банан. 1 супена лъжица пъстъчено масло. 1 четвърт чайна лъжица ванилия. 1 чайна лъжица мака. Необходими продукти за шоколада. 20 грама разтопен шоколад. 1 супена лъжица кокосово масло. И след като зрителите чуха необходимите продукти, вече е време ние да опитаме това така апетитно нещо тук. Много се надявам да ти нямам хареса. Търпение. Хайде, на 3. 1, 2, 3. Готов. Оп! Това вече беше неочаквано. Забравих да те предупредя, че да. Сега ще пробваме, ще почистим. Горния слой малко втвърдил се. Така. Още оп. По-апетитно изглежда. Мисля, че трябва да си го хапнем. А вие останете с Healthy Weekend.